149 квадратни метра, тристаен апартамент, квартал Лозенец, долната част. Нова сграда, Акт 16, разрешение за ползване, 25 година. Влизаме веднага в дясно, имаме дневна. С трапезария и кухня. Апартаментът е довършен с висококачествени материали, електроуреди. Така, от дневната излизаме на тераса. Голяма тераса, може да се сложи маса с няколко стола за кафе, защо не и за хранене също. Тази тераса е южна. Погледаме юг и изток. Съответно от терасата си излиза и от едната страна. Така, връщаме се обратно към входната врата. По коридора в обратна посока имаме баня с тоалетна, съответно завършени. Съответно в дъното на коридора и първо имаме втора баня с тоалетна. Имаме една спалня. С тераса пред нея. Съответно граден гардероб. И до нея имаме втора спалня, родителска такава, която е по-голяма. На схемата към апартамента може да видите размерите. Съответно пред нея още една тераса. И вече в тази част имаме граден гардероб с шкафове и излаз на терасата, на която се излиза и от към дневната. 127 квадрата, чистата жилищна площ на апартамента. Етажа е 4.